Еми колко екскурзии да сме направили, да речем 30. Юни, 21 часа, ние тръгваме на екскурзия отново, като сутринта тръгнахме в 9 часа. Сега продължаваме, в Ситово сме, не, в Люково сме и продължаваме с Ситово. Ще се видим скоро, надявам се. Може да пъти така. Така, 18 юни, 22 часа. Разбира се, бяхме объркали пътя, но срещнахме някакви браконьери, не браконьери, някакви горски там, да ги знам, които, разбира се, ни казаха, че сме сгрешили пътя и ни казаха се върнем така 1 километър и ни казаха, че сме без акъл. Ние ми повярвахме, разбира се, но това ще го решим след няколко часа. До следващите снимки. Окей, 23 часа, 18 юни. Вече сме в Ситово, минаваме го. Вярно, имаме много да вървим още, но все пак първата стъпка към това да направиш нещо е да знаеш как да го направиш. А ние вече знаем къде отиваме. Това е хубавото. Лошото е, че вече това не е 14-тия час на екскурзия и не знаем колко ще ни издържат краката. Така, какво е това? Това е центъра? Това е центъра. Това е центъра, да. Значи ще останем малко да починим и след това продължаваме. Deep in the forest. Чао! Честита нова година! Добре, значи 12 часа, т.е. 00 на 19 юни. Това е вече трети час или по-скоро 15 час от нашата екскурзия, трети от нощната. Вече мога да ви кажа, че сме яко в джаза. Тук сме surrounded by total darkness и всичко е наред. Мечките играят хора, вълците пеят родопски песни. Вълците пеят родопски песни, всичко е окей, само да ни издържат краката. Това е единствения проблем, който все още не е проблем, тъй като краката ни са добре. Имаме вода, даже това е чешма, освети. Точно така. Продължаваме навътре в гората. Стига се обясня, нямам батерия. Добре, ай, чао. Ай. Вече 1 часа на 19 юни. Ние с колегата вървим. Предполагаме в правилната посока. Надяваме се в това. Вече малко започват да наболяват краката, а не знаем колко сме близо. Би трябвало да има поне още 2 часа до най-близката цивилизация или подобие на цивилизация. И може би там ще си опънем палатки или може би няма. Може да продължим, може би не. Всичко е в нашите ръце.
Луната спи, а някой върви, тъмно е, но няма къде. Тук 19 юни, 2 часа, има супер екот в гората, да знаете. Тук е много страшно, пълно сме с... не знам с кое е пълно, обаче се чува се лай на кучи. Краката наболят и скоро ще умрат, да знаете. Вече издивяваме тук, полудяваме. Мисля, че си личи. Не знам какво ще правим до следващия кадър. 3 часа 19 юни 2013 година. Издържането е трудно, но ние ще удържим на натиска. Ще направим революция! Само Бойко Борисов! Няма да се предадем! Няма да се предадем! Ще продължим!